Хора, добре дошли в моя канал и днес ще си купим от чашката, напиша се така чашката, една лимонада. Има много вкусове, затова ще хайде да ходим да видим. И тя отваря всяко лято и има лимонада, близалки, протеини, има почти всичко. Тик-такове има всичко и реално ще си купя някоя лимонада, ще ви покажа таблото и ще си купим. Сега ще отидем, само че ще ви говоря нещо, за да не става скучно. И нали тя отдавна отваря лятото и ако ти се пие лимонада, може да си купиш. И нали така, че от много време е известна и така, не че е известна, ами просто от много време я има и реално сега ще си вземем и ще ви покажем. После ще ви покажа лимонадата. Е много яка. И кой друго да кажа? 500 часа. Просто има много път до там. В момента сме в морската. Просто има много път до там и реално да направим чак от едно ресторанче и там почнах. И вижте клип ми направи мама. Много е яко. Това баче ми стри, нали? И нали мама вижте какво плитки ми направи. Много са яки. И има доста почти магазин тук. Ама не чак като пазар. Все пак. И просто след малко ще стигнем. И мама ще ме снима, само че няма да снимам човека. И сега ще ви покажа таблото. Чакай да покажа таблото. Мисля, че машинска резина. Не, няма стека резина, само такова има. Само такова. Лимонада, тик-так, всичко има. Сега ще ви покажа таблото от лимонади. Това не са лимонади. Това лимонадите ли са? Това май не са лимонадите. Това са лимонадите. Има зелен лимон, ягода, мента, виолетка, шоколад, етър и лимон. Аз мисля да си взема. Отдавна не съм пробвала ягода, затова ще пробвам ягода. Ето, ягода ще пробваме. Само чакаме хората. Чакаме само хората и май трябва да сме малко, ама много един хора има заклик. Само един хора има. Се виждам. Така ще си ягода, отдавна не съм пробвала ягода. И така. Пак напълно на канала ми се казва Вики Локи. Локи цялата дума с главни букви. Това е. Като цяло сега ще си купя лимонада. Ето вижте как се казва чашката. Това ремонтираха, бяха ремонтирали. И като цяло почти няма какво да казвам, ама за да минат хората, трябва да чакаме.
чакаме. Абе как ли да кажем на консерватора? И нема пуската. Там да не слага. Ейкър. Ето лимонада, така ягода. И хора, абонирайте се за канала, лайкнете лайк бутона и чао от мен!